Здравейте, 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 скъпи зрители! Въпреки, че сте ми скъпи, аз ще си позволя да се поглезя с вас, защото ви обичам. Вие сте си мои и се гордея. Целувам ви, но вие не ми отвръщайте, защото никой не знае от кога не е чистен този телевизор. Днес ще ме гледате изправени и с ръка на сърцето, защото ще гърмим химни и ще си говорим на братя. Така че налейте си ракия, ушиите си байрака и да започва класацията ни ТОП 10 български звезди патриоти. Алберт Попов. Скиорът, който може. Почти всеки пост и изказване Алберт завършва с фразата «Българите можем». Не знаем за нас, но той със сигурност може. Алберт Попов е един от най-яките, може би, хора, младежи, които би следвало да мотивират също младите хора. Човека ето световна купа и си е с българското знаме. И си е патриот. Яко е. Крайна сметка тази награда и това, което си постигнал, то е гордост за цялата нация. Така че един такъв патриотизъм със сигурност абсолютно адмирирам. Алберт Попов, като един истински българин, хлъзга из целия свят и ни прославя. Въпреки трудностите, през които е минал, той изглежда винаги усмихнат и позитивен. Или поне така предполагаме, че изглежда под маската. Много е хубаво това, че споделя успехите си с цяла България. Тоест, представя ги пред света като не това съм аз, а това сме ние. Със сигурност има такива хора с криво разбран патриотизъм. Те и се усещат. Истината е, че в България хората често не могат да направят разликата между национализъм и патриотизъм. Нали, едно е да обичаш родината си и да изпитваш наистина гордост от своя произход и от своята нация. Друго е да имаш някакви болни мисли и да разделяш хората на какъв ли не принцип. Щом някой го използват за инструмент, го политизират патриотизма, значи работи. Алберт е бърз като стрела на планинските писти. Някои си падат по екстремните спортове, но Алберт никога не пада. Вчера полетях доста сериозно на пистата, но не беше в неговия стил със сигурност. Бих пробвала, защото смятам, че съм от тези хора, които на които лесно им се отдават неща. Аз съм от тези хора, които като пробват нещо за пръв път и по принцип се случва така, че могат да го правят. Ме привлижат по принцип екстремните спортове. Винаги съм имала респект към подобни спортове. Между другото, аз миналата година подарих на моя приятел скачане с парашют. И си помислих, добре, ако той, нали, ми подари такова нещо за рождения ден, аз какво бих направила? Ами да, бих скочила. Пожелаваме на Алберт Попов високи върхове и лавина от успехи. Както се казва, скикав българин. Но няма да ви оставя да се довъртите очите назад от тази смешка и направо ще премина към една красива дама, която доказа, че и народната музика може да бъде секси. Петя Панева. Гласът на България. Буквално. Петя, от мига, в който чух, беше моята фаворитка и някак си вътрешно в себе си бях на 100% сигурна, че ще бъде тя. Не знам защо всички се чудят как така, нали, момиче, което пее фолклорна музика, може да спечели подобен тип предаване. За мен това не беше изненада, така че си за нея напълно заслужено, извоюва си наградата. Не ми очудва това. Покажеш ли младо момиче, пречупено през по-модерна призма, всъщност да изпее перфектно една такава песен, печелиш. Петя доказа, че българската народна музика не старее, но и в случая на Петя хубав е. Тя беше нещо различно, тя беше категорична в това какво иска да изпълнява и какво иска да представи, с какво иска да стигне до финал, а именно нейната музика, т.е. нашата музика. Кръчмите превърнаха фолклора в доста по-различна музика от това, което е. Така че тя го представи по много автентичен начин. Нашия го използват, да, използва го успешно в Щатите. Там пък са други, там нямат фолклор, там си имат поп. Заради това, че не се вкарват в рамки, успяват чрез културата си, модерната, да превземат света. Може би тук идва момента, в който има една конкуренция между западен и наш си стил. И за съжаление, казвам го за съжаление, тъй като не мисля, че западната култура, рапът и тази вълна музика, която идва при нас, е здравословна за нашата психика.
На финала на Гласът на България Петя излезе боса и скенарена риза. Както се казва, Петя спечели с един бос талант. Беше много оригинално, в крайна сметка. Красота, самодива, нежна. Изборът и тя да е боса на сцената може би показва вид заземяване и свързване. Много ми хареса, това придаде някакси много, много чист вид на цялото изпълнение, много, много благороден, много свободен. Четах много спорове по този повод, нали, едва ли не всеки, който гласува за някой друг от изпълнителите е народоотстъпник. Не, напротив, момичето беше достатъчно талантливо, за да спечели първото място в Гласът на България. Петя продължава да пее народна музика на фона на толкова много модерни изпълнения. Разликата е, че на едното си вдигаме ръцете и штракаме с пръсти, а на другото си ги слагаме на сърцето. Нежната Петя кара всеки българин да се гордее, щом тя си отвори устата, за разлика от следващите ни герои, които ни радват всеки път, щом разбият нечия уста. Братя Пулеви! Шановете на българския бокс! Виждам, че все повече хора започват да си кръщават децата. Примерно Крум, Кобрат, нали, както е в случая, или Аспарух. Тези имена наистина ми харесват и носят една тежест. Пак са български, но не са тези, нали, най-често срещаните и стандартните, като, например, Георги, Иван. Това са доста често срещани имена, но пък Тервел и Кобрат също са български, но някакси с друг вайб дават. Ами, честно казвам, не ми звучи някакси яко да си кръщиш, примерно, детето Мелиса Иванова. Тервел и Кобрат са пример за патриотичен микс. Те носят история с имената си, но и създават история с действията си. Където и да се появят по телевизиите, винаги споделят колко се гордеят, че са българи. Не са го приели някакси по-напред в кариерата им да го вземат като инструмент, да им са, да го случват по този начин, ами просто те са израснали така. За тях това е нормално, натурално и честно. Те са честни това, което правят. При тях са по-сериозни нещата, отколкото при артистите. Не знам защо така го усещам. Виждаме колко за каква запаленост на народа става дума, когато дойде време за някой техен матч. Бих искала да гледам матч на живо по-скоро. Стресово ще предполагам и ще си закривам очите и не мога да си представя, примерно, мъжът ми да стои там и да го виждам как го бият. Не ми е много яко. Бащата на Тервел и Кобрат ги е учил от малки на българска история. Като се има предвид успеха и сферата им, очевидно добри резултати се получават само с набиване на знания. Той ме показал, виж, прочети, за да видиш какво си. Истината е, че аз пък, примерно, като малък госте не се интересувах и не ми беше интересна. Но пък сега точно обратното. Има неща, които в годините се променят. Смея да твърдя, че въобще даже и в училище не се учи както трябва, според мен. Няма нищо лошо в това. Да четеш, да знаеш, тъй като самочувствието ти се променя, определено. И евала на този баща. Халата на Кобрата преди ринга е покрит с канатица, което си е един добър начин да си биеш една бустерна зона патриотизъм преди тупане. Здравейте отново в моето патриотично студио. Както виждате, аз все още не съм седнала. Не седнала съм, обаче ще стана след малко, защото сърцето ми гори, душата ми трепти, а класацията кърти. Днес говорим за топ 10 български патриоти. До сега направихме слалом покрай Алберт Попов и надухме гайди с Петя Панева. И се депресирахме от физическата си форма с братя Пулеви. А сега е време да извадим старите аудиокасетки и да видим как седят нещата с българската музика. Николина Чакърдъкова. Музика, визия и неостаряващата патриотична класика. Сватба е! Ами тук вече е доста бизнес. Умее си го фолклора, но си го е намерил като инструмент да всъщност да стигне до крайната точка на това. Тя е такъв 10-ти левел фолклор. Много е бизнес, много е стриктна и евала за това нещо, защото така се прави. Ако искаш ти да си дълги години на върха, трябва да си като машина. Даже може два пъти за сватба е.
Николина винаги излиза на сцена с ръчно изработени носи. Така тя носи българското не само в себе си, но и на себе си. Не певица, а шевица. Ама тя и много танцува. Значи Николина Чакърдъкова, аз напротив си шашкам кисте хора, дето ги върти, как ги върти тези ръченици. Не съм особено голям любител на такава музика и може би затова не съм запознат с творчеството и толкова много, но факт, че всички знаят името. Браво на тази жена, че всъщност е успяла да се реализира с тази музика. Браво и за автобус. Любимия ми автобус. Аз веднъж помня, като разбрах за този автобус, който, нали, тя, в който тя е инвестирала за нейните участия и за целият ансамбъл и така нататък. Беше... Попаднах на една статия във Фейсбук, мисля, че и първоначално помислих, че е някаква шега. Николина обича да разяснява смисъла на песните, които пее на чуждестранната си публика. Едно е музика, но когато баба ти говори, ще ядеш. Песните на Николина Чакърдъкова трябва да се гордее не само нашата нация, ами и нашите приятели и брати от Република Северна Македония, защото тя прославя, дето се вика, и техния фолклор. Не само за визия и за цялостно изпълнение, тя е просто one man show. Ето така се прави. Тя е вариант, българския вариант на Дженифър Лопес, може би. Музиката може да е различна, обаче ти не си ли гледал нейни на Дженифър Лопес, мисъл? И... Да, да, да. Ами също чега. Чакай да кажа още нещо, може ли? Сватба е! Тази сменям трудността. Николина е баба на 4 внучета и майка на цял народ. Или поне така се чувстваме, когато протегне ръце и запее. Николина ни кара да се гордеем още от едно време, но за патриотите няма възраст, няма пол, няма генерации, няма дори Явор Янакиев, 100 кила. Космическият патриот. Явор финансира участието на българско момиче в космическа програма в Щатите. Както се казва, от звезда до звезди. Огромен жест от негова страна. Много са малко хората, които биха подали ръка по този начин за нещо толкова мащабно. Много ме изненада и наистина браво. 100 кила наистина браво за това, че завърши 12-ти клас, че правиш толкова много неща за хората около тебе, ти им помагаш. Доста готино, че успява да осъществи една мечта чрез неговите способности. В интерес на истината, килата в годините промени съвсем своя образ. Порасна пред очите ни. Явор винаги е бил патриот. Той често включва патриотични нотки и в музиката си. И не, не говорим за сливенския кашкавал. Помня. Той имаше една песен маста, но тя пък може би е свързана с красотата на българската жена. Да, там да не говорим за това. Слушала съм ги, да. Но това няма нищо общо. Това е работа. Това, че е рапър и че пее такава музика с такива текстове и така нататък, каквито и да са, не смятам, че това трябва да се бърка с това какъв човек е той в живота. Със своята фондация 100 слънца, 100 кила помага на талантливи български младежи да се развиват. С толкова хуманитарни дейности пожелаваме скоро да направи и 100 галактики. Буквално ни заля с патриотизъм не само в постъпките си, но и в музиката си, защото той в много парчета започна да слага точно такива и фолклорни мотиви. Да, той с гайди излиза на участия. Интересен похват. Той е определено много възпитан, то си личи. Може да разговаря с всякакви хора, така че му се отдава това... Контакта просто му се отдава и това да печели хората. Защо всичко му е 100 кила, 100 слънца, 100 хита, ами защото така. Валя Балканска изпрати песен в космоса, а 100 кила цял човек. По-българско от това Веско му кажи. Няма нужда, ние ще ви го кажем. Веско Маринов, коледният патриот. Аз знам, Българио, аз знам. Нямаше певец, който като дете да не е изпял тая песен. Аз знам, Българио, аз знам. Той го е приел в последствие в кариерата си, да всъщност да вземе тая роля на патриот, защото в началото на кариерата си не е пял такъв тип песни, не е тръгнал в тая пътека, но някак си процеса го е намерил. Няма как да не присъства Веско Маринов и не знам какво очаквате в момента. Аз да ви кажа повече. Веско Маринов, точка.
Веско е музикалното превъплъщение на хардкор патриотизъм. С неговите концерти, послания и любов към епичното, Веско спазва максимата «Колкото повече, толкова по-НДК». Той е също доста успешен бизнесмен, като Николина Чакърдакова. Имаш ли едно време рожден ден, който, на който да не чуеме «Падали с от календара»? Аз съм израснала сигурно с концерти на Веско Маринов. Вкъщи постоянно сме го хващали по телевизията, баба много го е гледала и аз там съм слушала «Родната полиция ни пази». Майка ми работи в полицията, между другото. Поздравявам всички нейни колеги и нея с тази песен. Веско е силно вярващ патриот и възпява нашите спасители с хитове като «Коледен сън», «Бяла Коледа», «Честита Коледа» и «Родната полиция ни пази». Бях на концерт на Нели Рангелова, на който той излезе да направи изненада да изпее една негова песен. Имах чувството, че Майкъл Джексън е излязъл на сцената. Разбираш, просто публиката се взреви. А дамите около мен, те просто не знаеха къде са. Даже едната каза, погледни го, погледни колко е красив. Наистина, значи той е доста харизматичен и мъжествен. След като толкова много жени си падат по него, че да, предполагам, пишат му писма, може би изпращат му рози, не знам. Той излезе, изпя си хита «Малка жълта рокля» и просто ни взриви. Пожелаваме на Веско да не се променя. И той не се променя. Веско е стълб на навика да дава сигурност в тези трудни времена. След този ежегоден коучинг за човешките права в зала 1 на НДК е време да укротим страстите си и да се отпуснем на спокойствие с книжка в ръце. Отново прави, разбира се, извинявайте, ще стана. Само да си кажа последното изречение. На тази класация не се сяда. Милен Русков. Патриотът, възрожденец, написал едни от най-популярните съвременни книги на историческа тематика и ни помага да не забравяме кои сме. Сред най-успешните му романи е и мега-хита «Възвишение», по който беше създаден и филм. Самият филм беше «Възвишение» в финансирането на български филм. Винаги е интересно, когато един писател, когато един автор успява да съчетае исторически факти с художественото. Някак си го прави много по-интересно, увлекателно. Така съм забелязал, че са направени най-успешните такива исторически филми. След 80-те години всъщност нито е имало подобни филми толкова грандиозни като предишните. Не е имало и такива романи, мисля, че толкова изявени. И похвално е това. И щом всъщност са ги екранизирали, значи са успешни тия романи. Хората ги харесват, което означава, че са добри. Хората мисля, че все повече и повече четат. И виждам, че се насочва дори към българска литература, което е много похвално. Книгите на Милен са увлекателни и ни учат, че да почнеш да четеш е хубаво. Лошото е, че за да го разбереш, трябва да почнеш да четеш. Замислил съм се много пъти за професията на писателя, на автора и това е изключително трудно. Нещо особено в България, в съвременна България. Ти просто трябва да имаш вдъхновение, после си почиваш, после запъваш, после пак трябва да започнеш и това е един много дълъг процес и предполагам много изтощителен. Децата и подрастващите все по-малко четат книги, макар че наблюдавам, че може би има някаква ескалация в четенето на книги. Може би дължим това на влогърите. Хората казват, че да си творец в днешно време не е лесно. Радваме се, че Милен ни кара да ни вярваме на тия хора. Казват, че книгата е прозорец към света, но днес говорим само за нашото си, така че нека не се проветрява много-много. Освен това си имаме хора, които не само, че не ни излагат пред чужденците, но правят така, че чужденците да се излагат пред нас. Тези хора са ръководени от номер 3. Нешка Робева. Нежният патриотизъм. По-скоро нежен в танци и убийствено студен в погледи. Ами тя малко тъжно гледа обикновено, да ти кажа честно. Няма от най-патриотичните погледи със сигурност,
но съм бил на нея един нейн спектакъл. Нешка Робева, като я видя, ми се създава малко напрягаща, малко напрягаща емоция. Така плашеща, като на един истински строг учител. Много такава изтънчена жена, много уравновесена, много възпитана също така. Изглежда ми също много-много строга. Не искам да ми е нито майка, нито баба. Нешка постави българските гимнастички на световната сцена и направи така, че днес всеки втори българин е специалист по художествена гимнастика. Тя е основоположничката. И просто ние не можем да си позволим да сме по-ниско ниво от това, което сме били досега. Или сме първи, или по-добре да не се включваме. Да и другите спортове да бяха така. Като цяло тя е един много добър и сърцат човек. Просто когато искаш да научиш някого на нещо и искаш твоите ученици да покоряват върхове и да имат наистина истински добри успехи, ти трябва да се превъплатиш в ролята на строгия учител, безкомпромисния учител, за да стигнеш до безкомпромисни резултати. Нешка организира и спектакли на тема българска митология. Удостоена е с орден на изгряващото слънце, два ордена – Георги Димитров и вече орден Мармаладен Топ 3. Тая самобитност, автентичност, голямо изкуство беше направила. И това, което правиха тези хора на сцена, тези артисти на сцената, аз не мисля, че има някой, който може да го повтори извън пределите на България, защото ние имаме специфичен фолклор. Нешка е активна в общественото пространство и вечно говори от името на народа. Позволяваме! Само Нешка може да направи израза «Смачкахме ги с бухалките» да звучи нежно и патриотично. Но да не се заиграваме сега с хуморески, че на вратата на класацията номер 2 тропа или по-скоро филантропа. Доктор Милен Врабевски. Мултипатриота. Той е доктор, бизнесмен, продуцент, филантроп, дарител, изследовател и очевидно инсомняк, защото не знаем кога намира време да спи. Той е много популярен с това, че се занимава с толкова много неща извън професията си. Не стига, че е лекар, има супер много фондации, асоциации, там не знам си друго какво. 100 неща прави, на кога намира време, кога отделя време за себе си. Може би сигурно не го прави. Да прави обществено полезни каузи без да търси публичност е похвално, много похвално. Така че явно човека си е успял и всъщност тия неща ги прави просто защото иска да ги направи, а не защото търси популярност, признателност или бизнес успехи. Милен е собственик на образователен комплекс, развива научни проекти в клиничната медицина и един от най-големите дарители в областта на образованието и в борбата срещу демографската криза. В днешно време повечето хора сме стекнали да бъдем егоисти и да виждаме точно такива хора покрай нас. И затова идва един момент, в който чак се шокираме, когато видим човек, който иска да направи нещо за някой друг, иска да направи нещо полезно за обществото, за някой различен от себе си. Личната изгода е само моментна. Да кажем, ти само в следващите 30 минути ще се чувстваш добре и удовлетворен, но след това ще искаш още и още. Но когато правиш нещо за останалите, за другия, то насладата е по-голяма. Със сигурност носи по-голямо удовлетворение, след като си успешен бизнесмен, да помогнеш на обществото покрай себе си, да го промениш, защото ти всъщност ти живееш в това общество, виждаш проблемите. Ако успееш да ги решиш, ти живееш на по-добро място. Аз мисля, че можеш да се отдадеш на обществото и правейки пари. Всъщност това е много по-важна политика, отколкото да отидеш по телевизията да се караш за глупости. Доктор Врабевски е също така и отявлен рок-фен, с което доказва, че и може да си кротък и смирен, и заедно с това пълен газар. Рокъче, молец. Ако друса и той ръчениците, какъв рокъче е? Между другото, последните няколко години е много модерно да си ходи на хоротека. Има една приказка, хората колкото по-богати стават, толкова по-алчни стават. Не знам дали това е вярно, но все пак ставаме и свидетели, че по света има много хора с големи възможности, които правят огромни дарения, кампании и стават част от такива благотворителни акции. Той намира, може би, мотивация в това, че нещата му се получават и остава удовлетворен. Той е патриот, с който със сигурност можем да се гордеем. Доктор Врабевски носи куп звания и награди, започващи с почетен. Почетен гражданин. Почетен знак. Не ни остава нищо друго, освен и ние да го сложим като почетен номер 2 в днешната класация.
Петър Врабевски строи образователни центрове, детски градини и училища, и това е повече от похвално, но на тези места някой трябва да работи. Избрали сме най-подходящия такъв, който оглавява днешната класация. Скрийте си медалчетата, дипломките или направо себе си, защото този патриот може да ви пъхне ей така в малкия си джоб. Теодоси Теодосиев, символът на български учител. Теодосий доказа, че всички класации за това колко сме били тъпи са пълни глупости, като докара 7 златни медала по физика на негови ученици. Аз много се радвам, че той е на първо място и се възхищавам на всички такива учени, които се занимават с математика, физика, инженерство, защото това за мен е необятна сфера. Сериозна отдаденост. Човек е учител, цял живот се е занимавал с това и жени успехи. Всъщност помага на всички покрай него да успяват. Няма нищо по-хубаво от това, когато имаш купища от знания, да ги предадеш на някой друг и самото удовлетворение от това да виждаш, че тези деца, тези хора успяват въз основа на знанието, което ти си им предал. Това е 100%-вия патриотизъм. Освен медалите, Теодоси е основал фондация ТЕО, която помага за развитието на българското образование в област физика. Като гледаме колко обичат всички ТЕО, явно не само физика, а и бая химия. Много сме умни ние, децата, в България. Много сме умни. Обаче ни крадат останалите държави. Останете си тук. Такива хора като него трябва да са най-нависоко в държавата, и да дават примера за това как трябва да се върви напред и как трябва да се развива една нация. В днешно време малко така са се размътили нещата като отношение учител-ученик, че не е същото като това, което е било преди. Няма защо да лъжа тук пред камерата. Вече съм завършила, няма за къде и да се подмазвам. Теодоси е единственият учител награден от българския парламент с почетен диплом. Чурим се, кога ще се случи същото, но обратно. В една държава, в която няма приоритет култура и образование, няма и бъдеще. Така че дано да има повече такива като него, които въпреки държавата продължават да се борят за държавата. Ей, Лели Халка! Ами не, аз съм готов политик. Успехите ми по механика и по математика не ми помагат никак. Всички имаме нужда от това нещо, да смятаме. Имаше един въпрос за Стани Богат, там с една математическо условие, с едни скобички на първа, на втора степен и нали, момента в който, абе мамо, това сега защо го уча, нали, кога ще ми потрябва? Ми ето, когато отидеш в Стани Богат и ти зададат въпрос за 2000 лева и не можеш да отговориш. Ако можехме да клонираме Теодоси, бихме оправили толкова проблеми в образованието ни, но не можем, защото не сме учили при него. Тази класация ме накара да се чувствам много повече Мария, отколкото Силвестър. Надъхах се до пръскане, но всеки край си има хубаво, така че можете да спрете химна, който сте пуснали и на луп, и да си изпиете ракията, че тя е истина. Не бързайте да цъкате копчетата на дистанционното, защото след рекламите ще ме гледате как скачам без въже и гълтам огнени ножове без хляб. Или това, или битката мъже срещу жени. Едно от двете. Избирайте. Чао, чао!